Здравейте! Днес, хора, в днешното видео ще отваряме PR пратки, които съм получила, да кажем, през последният месец, месец и нещо. Попитах ви в Instagram дали искате да гледате такова видео и много от вас казаха, че искате и че ще ви бъде интересно. И точно това днес съм тук и имам няколко неща от дясно, няколко неща от ляво, които ще ви покажа. Имам, между другото, страхотни пратки през месец октомври и края на септември. Първата пратка, която ще ви покажа, ще бъде от... Чакайте, че е малко голям кашон. Ще бъде от About You и са няколко неща, които си избрах. Кутията доста е голяма. Натежа ми. Вие знаете, че аз нямам много сила в тези пилешки ръце. Кашкавалени също. Как ги нарека? Нямат много мускул. При да ви покажа какво си избрах от About You, знаете, че както винаги имам код за отстъпка, ще го изпиша някъде до тук. Даже ще го изпиша през цялото време на екрана, докато показвам неща от About You. Кода важи за 48 часа и за поръчки над 100 лева. Първото нещо, което си избрах, което си поръчах, е ето това черно яке на Nike. То се води, между другото, зимно яке, но аз би го нарекла по-скоро преходно, честно казано. Не е от най-дебелите яките на света, въпреки че имам едно, което се води преходно и то е по-тънко от това, но вижте смисъл колко... Вижте колко е дебело, не е от най-дебелите, ето така изглежда. Ако искате да видите как ми стоят абсолютно всички дрехи артикули от About You, които ще ви покажа, ще кача Reel в Instagram и също така в Instagram сторита. Тук ще се опитам също така в описанието да кача абсолютно всички линкове на нещата от About You, които ще ви покажа сега. Това яке, между другото, е в размер XS. Имайте предвид, че якетата на Nike и също така якетата на Adidas в About You свършват супер бързо. Всички са като, не знам, като хиени, нападат. Аз на някой път се опитвам да си поръчам яке на Nike, докато ми стигна в количката и е изчезнало, но не знам какъв късмет извадих. Това беше много от късмет, защото нямаше никакви други размери, но имаше XS. Аз точно XS исках, защото не обичам да ми е чак много голямо. И в същото време, между другото, това пак е по-така голямо яке. Виждате, то не е точно като XS. Отдолу ще мога да си сложа и боди, и да имам и плотник, да имам и пуловер и това отгоре, пак ще ми е добре. Имат качулка и като имат джобчета, това за мен е много-много голям плюс. Преминаваме към второто нещо от About You, което са боти. Които боти, между другото, са просто страхотни. Тези къси ботушки, ботички са на Refresh. Ще ви покажа малко по отблизо, да ги видите. Имат си ципче отстрани. Тук отзад си пише Refresh и ето ги как изглеждат и от другата страна. Наистина са доста добре отдолу. Определено, ако има сняг, ще ви пази също така и дъжд. И така изглеждат и отпред. Имат и връзки. Имам само едни дълги ботуши, които нося така зимата, но имах нужда и от едни по-късички. Тези къси ботуши, като ги видях, като цяло много ми харесаха и самите ботушки как изглеждат и между другото пробвах ги и са удобни. Единственото нещо, аз толкова съм свикнала да нося вече само маратонки и като сложа някакви боти или ботуши, чак ми е странно да ги нося, защото толкова съм свикнала на маратонки и маратонките знаете колко са удобни. Но пък сега като времето започне да става супер кално и снегът стане на киша, нали, в бъдещето, защото сега няма сняг, като вали супер много, няма как съм с маратонки, защото за буквално да изтъпя навън и те ще са мокри. Тъда точно това имах нужда от нещо такова. Третото нещо, което си избрах от About You е ето това плотниче в този син цвят. То е на марката Public Desire и е в размер 6, което мисля, че се води S, нали така? Така си мисля, нека да проверя в About You. А не, всъщност 6 се води XS. Но супер много ми харесва, защото знаете колко обичам такива сини цветове и ето тук отстрани с светло-зелено зелено, пише Original Studio One Switch Up. Добре. Четвъртото нещо от About You е ето този свичър на Nike. Между другото, от доста време имам нужда от такъв свичър на Nike. Този е черен, ще отива на абсолютно всичко, бързо ще го комбинирам с дънки, панталони или каквото и да било. И моят е в размер S. Стигнахме до последното нещо от About You, което още не съм разопаковала между другото. И е блузка на Adidas, която ще ви покажа сега. Изглежда ето така, тя е в бял цвят и е по-късичка, както виждате, малко по-кропте с дълги ръкави. Материята между другото е страхотна, супер еластична е. И ще ви оставя някъде тук отстрани да видите как ми стои самата блузка. Не знам дали споменах, но моята е в размер S.
И това е всичко, което си поръчах този път от About You. Не забравяйте, че кодът е валиден само 2 дни и да го използвате. И също така важи за намалени неща. Минаваме сега и към следващите PR пратки от Maybelline, New York. И идва в тази... Добре. Оранжева кутийка, изглежда ето така и пише Press Play. Между другото, аз вече качих рил с нея. Ако ме следвате в Инстаграм, сигурно вече сте видяли какво съдържа тя, какво е съдържанието. Но сега все пак ще покажа и в YouTube, защото не всички ме следвате в Инстаграм. Защо? Между другото, качвам много снимки. Ще ви кажа много яки снимки, ама не искам сама си правя комплименти. Нека продължим, като отворите кутийката. Ето тук отгоре пише старт на играта. Чакайте, знаете ли, аз дойда малко по-близо, ще дойда до вас, малко така в по-опасна близост ще бъдем, за да може да виждате по-хубаво. Изглежда, ето така вътре, както виждате, има от тези шумкащите хартийки. И сега ще покажа и какво съдържа кутия. Трите две неща са Fit Me Fondue Tena. Ето този фондютен. Аз между другото него съм ви го показвала и в други видеа. Използвам го от доста време и ми харесва. Той е за комбинирана до мазна кожа. Всъщност от нормална до мазна кожа се води. Цветовете, които са ми изпратили, са 115 Ivory и 119 Golden Beige. Този фондютен матира и също така заглажда и порите, да не са чак толкова видими. Като покритие бих казала, че е нещо средно. Не е най-високото покритие, така че бих казала, че е по-скоро средно покритие. Друго нещо, което искам да ви кажа е, че аз от този фондютен имам доста, така че се пригответе. Ще има Vlogmas и... Това значи, че ще има giveaway-та в Vlogmas, така че бъдете готови за декември. Вие знаете, че аз не мога да ги използвам всички тези гримове, дори и да искам колкото и да искам. Да. Това беше така едно малко кратко включване, за да знаете, че ще има Vlogmas. Реших го вече. Най-вече опитах в Instagram на анкета и толкова много от вас казаха, че искате Vlogmas, влогване всеки ден, защото ви дадох да изберете между 12 дни до Коледа, т.е. 12 влога до Коледа, по-коледни такива, или да изберете влогове всеки ден Vlogmas, или избрахте Vlogmas, разбира се. Очаквах го, между другото. Ето сега ги фокусира най-накрая. Та следващото нещо в пратката, малко така съм се навела, но нищо, искам да видите червилата, са ето тези червила. Matte Ink, Super Stay, о боже, за малко да бутна всички други пратки. Така че няма да заставам така надолу, защото просто ще падна от леглото. Вие ги видяхте, де? В цветове 30, 20 и 25. Боровинково червено, в супер цикламен цвят и в този оранжен цвят, който, о боже, това е толкова есенно и хелоуинско по-скоро. Тези червя, между другото, много ги харесвам, защото са много дълготрайни и също така са и водоустойчиви. И сега ще покажа и последното нещо в пратката и то е една от най-любимите ми спирали на света. На Maybelline Lash Sensational. Ето тази розовата им спирала. Аз не знам дали тази камера фокусира нещо, има ли проблем, не знам. Продължава, дава обем и лично на мен ми харесва адски много. Сега ще преминем и към пратка от Garnier, в която има много, много хубави неща и нямам търпение да ви покажа просто. Така, ще започнем първо с шампуанът на Garnier Fructis, който е с ябълка и е за слаба и повредена коса и техният Leave-in Balsam, който, т.е. си го оставяте и не го измивате без измиване, просто това може да кажа. За накъсани краища защитава, прави косата по-лесна за разресване и също така изглажда и хидратира косама. Минаваме и към продукти за лицето. Първият е тази мицеларна вода с алоэ. Изглежда ето така и тя почиства грима, успокоява кожата и хидратира същевременно. Хипоалергенна е и става за лицето, за очите, което е голям плюс, за очите и също така за устните. Е гел за измиване с хиалуроник алоэ. Обогатен е с алоэ вера и също така хиалуронова киселина. Пише, че е веган, че е за всеки тип кожа, дори и за по-чувствителна. Последните две неща от Garnier е техният BB крем. Ето, така изглежда. Сега ще отворя да видите как изглежда единият отвътре. Аз между другото отново имам качен рил в Инстаграм и ви показвам и самата текстура там на BB крема. Значи и двата BB крема между другото са различни. Да го имате в предвид. Единият класик, класически, който е за нормална и по-суха кожа. Той изравнява тена, озарява кожата, хидратира 24 часа и е с SPF 15. А другият, който е за комбинирана до мазна кожа. При него имате SPF 25, матира и отново изглажда тена на кожа. Ето така изглежда и самият BB крем.
не са последните неща, извинявайте. Последното нещо, откъде е предпоследното нещо, е ето този хидратиращ гел. Той е джели, желе, хидратиращо желе. От серията Garnier Skin Naturals. Той е дълбоко хидратиращ, успокояващ, така и изглежда. Може да го използвате и сутрин, и вечер, 24 часа в креме. И последното нещо е ето тази турбичка от Плат, която между другото бих се използвала за шопинг, примерно за храна. Или нещо друго, защото вече всички знаем, че не е хубаво да използваме тези найлонови трубички. Включихме и с гарниер, като да се намесе, че краката пак ме заболяха. Хора, преместих се така в края на леглото, малко по-различно, защото принцип се хващат нещата отзад, но просто не мога, краката ми умряха, какво да направя. Вече продължаваме напред с една от най-любимите ми пратки на света и тя е от NYX Professional Makeup и ми изпратиха техните нови прекрасни червила в ето тази красива розова кутийка. Сега ще покажа и червилата. Ето тези красоти са. Между другото просто са... влюбена съм. Сега съм с цвят, ето този 02 Turn On. Така изглеждат цветовете. Значи имаме цвят 21 Stamina, който е това цикламено, червено. Аз сериозно казах цикламено. Имам предвид, то е по-скоро между цикламено и боровинково, между другото. Следващото е Warm Up, което отново е по-неутрално розово. Следващото е 05 Stripped Down, което пак е по-неутрално кафеникаво, между кафяво и розово по-скоро. Имаме 02 Turn On, което ви казах, че аз съм с него в момента. И последното червило, което е в тази PR пратка, е номер 22 Sizzling и то е такова по-тъмно червено червило. Супер доволна съм от консистенцията и формулата на червилото. Цветовете са просто прекрасни, супер плътни и красиви. Ако искате да видите как всеки един от тези цветове ми стои върху устните, може да видите в моят инстаграм. Там ще кача рил с всички 5 червила. 1, 2, 6. Ох, аз не мога да броя. Не, аз мога да броя, просто не съм видяла. Не погледнах, че са 6. С всички 6 червила ще кача рил като пост, за да видите как ми стоят. Следващата пратка, която ще ви покажа, пристигна буквално преди 1-2 часа. И е отново от NYX. И ето тази кутия. Това е между другото, хора, Хелоуин пратка. Аз днес, в деня в който нямам, аз нямам на 29-ти това видео, така че след 2 дни е Хелоуин. Доста добре е, между другото, стига точно на време. Боже, извинявайте, аз показах наобратно. Ето тук пише The Twisted World of Oz и отгоре пише NYX Cosmetics и се отваря като една книга. Ох, чакайте малко. Ето, така, и вижте колко е яко. Изглежда по този начин отвътре, като го отворите. Включили са няколко грим визи за Хелоуин, които просто са брутални и уникални. Аз направо не знам тези хора как ги правят тези гримове. Много са талантливи. И ето тук отваряме и има още няколко грим визи. И тук по средата има тишу, хартия и тук са и продуктите, които ще ви покажа сега. Има една картичка, на която пише Happy Halloween. Приготви се за Хелоуин с NYX Professional Makeup. Може да ги намерите в Lily и в Pink Panda. Също така знаете, че имат магазин и в Paradise Mall. Първите две неща са моливи за очи. То се води Liner Sticks. И са в тези красиви цветове. Розово. Той е такова бебешко розово, между другото, но по-наситено и бяло. Преди време бях получила пратка отново с няколко от тези моливи. Мисля, че ето този розов цвят го нямах, но доста от тях съм пробвала. Те са тези NYX Epic Wear. Използвам ги в Waterline, също така отгоре, точно като нали, очна линия може да се използват. И черното, кафявото си ги използвам ежедневно и просто толкова издръжливи. Така лесно се нанасят, буквално се едно... Как да ви го опиша? Толкова кремообразни са, разбирате ли колко кремообразни нанасяте и веднага застава перфектно. Отгоре, както казах, може също да и нас те може да правите много различни визи. Следващото нещо в пратката е ето тази красива цветна палитра с много различни цветни красиви цветове. Имате жълто, синьо, зелено, по-оранжеви, по-червени, които между другото са просто страхотни цветове. Палитрата се казва Brights и аз като цяло много харесвам техните сенки, защото винаги са много плътни, много лесно се нанасят. В момента гледам цветовете и са наистина толкова красиви, бомбонести. И пак ще кажа думата, съжалявам, цветни и сладки, но са такива. Толкова е красиво, чакайте да го отворя. Значи това е червило от тези Powder Puff липи, които са. Този цвят е някакво супер красиво, куклинско, розово и се казва Baby. Но не Baby, а се казва BBY.
по този сладкия начин, който се пише Baby. Сещате ли се? Ето така. Толкова розово и прекрасно. Сега ще ви направя един сладж, защото много искам и аз да го видя. Това е силно кукленско розо. Знам за какво и за какъв повод би го носила, защото е доста силен цвят. Не знам за ежедневието, да ви кажа честно, за ежедневието малко трудно, защото е доста силно. Сега сме и на последното нещо в пратката от NYX, тяхната хелоуинска пратка. И е мус руш. Руш, който е под формата на мус. Аз между другото съм ви показвала и преди. Изглежда, чакайте нека да... Ето така изглежда. Sweet Cheeks. Има между другото адски голям избор от цветове. Аз имам няколко варианта и използвам един, който е подобен на този в цвят Baby Doll. Те всички, между другото, проекти така са подбрали да са по-куклински някакви в такива цветове. Искам да ви кажа, значи за този продукт изглежда супер естествено, много лесно се нанася и е много издържлив. Наистина просто кутията е много яка, точно като книга. Та-дам! Стигнахме до последното нещо, което не е PR пратка, но ми пристигна днес сутринта с тази PR пратка на NYX, която ви показах току-що. И искам направо да ви го покажа, защото са две неща и са от Sensei. Първото е ето тази кафява чанта. Между другото, такава кафява чанта искам от толкова много време. Аз дори не знаех, че Sensei има такива хубави чанти. Тя е такава с едно от змийска материя. Сещате се. Да, вие виждате, имате очи, нали, показвам. И встрани с тези сребърни веришки и нагоре отново става кафяво. Както знаете, ако ми гледате другите видеа, примерно видеа с нови придобивки, с дрехи, в едно време нещо доста така избухвам с кафяв цвят. Дали ще е на блузка, дали ще е на яке. И просто ми трябваше нещо, с което да се връзва, защото имам черна и бяла такава чантичка, но кафява нямах. И беше намалена. Значи по принцип е 18 лева, аз мисля, че взех за 14 или нещо такова, но съм сигурна, че беше намалена. Второто нещо от Sensei е ето тази черна кошничка, която, както вече се досещате, аз ще използвам за декор. Имам доста продукти, които искам да сложа вътре в нея, между другото. Е, сега се сетих, че имам да ви покажа още няколко неща, които само ще ви покажа набързо, защото те ми дойдоха онзи ден и аз ги наредих тук по стаята, но една секунда, сега ще ви покажа, защото са много хубави продукти за коса. Даже ги наредих сега тук в тази кутийка, точно където мислях между другото да ги наредя. Тази PR пратка е от Expert Beauty. Имат страница в Instagram, имат онлайн магазин, също така имат физически магазин в Paradise Mall. И нека да започнем с първите две неща, които са лакове за коса. Ето, така изглежда. Те са на TG Bad Head от серията Bad Head. Сребърният лак за коса е за екстра силна фиксация. А ето този синия. Той отново е за силна фиксация, но също така дава и блясък на косата. Ще ви покажа и ето този шампуан, който пак е от Bad Head. Казва се Fully Loaded. Този червеният вариант, пак е шампуан, но той е за много слаба и накъсана коса. Изглежда по ето този начин. Същата серия за слаба и накъсана коса, който е Urban Antidote. Това е маска, с която стоите от 3 до 5 минути и след това я изплаквате. Следните две неща са ето тези. Това е отново Bad Head Small Talk. Енергизиращ стилизант за коса. Нанасяте го на мокра коса, след като излезете от банята. И ето този продукт е за стилизиране на кадрици или за стилизиране на кадрава коса, също така и хидратира косама. И вече, хора, наистина приключихме с PR пратките в последният месец и половина. Надявам се да ви беше интересно. Ще се видим в следващото видео. Чао от мен!